Само се разтоваря от торбата да намеря къде и на кого да изсипе. А тук е търговец. В тия села така изглеждат търговците. После трябва да спася фокус. Вече имам доста сериозно парти. И един много добър стрелец, аз така и ще я развивам между другото. Теодора ли как беше? Интересни идеи. Кана за вино. Едно издръжливо си, две сила ми предлагат тия пръстени. И супер щит за момата. Аз ще развивам нея на лък при всяко положение. Теодора. На лък и на арбалет. Имам спомен, че виното ми трябваше за нещо. Така че няма го пия още. Към Хелга, която следващия лео ще вдига единствено и само своята издръжливост. Аз съм собственикът на магазините, разположен край дока, как мога да ти помогна, откъде мога да намеря достатъчно стоки, че я запълнят такива магазини. Сега ще видим. Дали няма стоки вътре? Няма. Жалко. Съм отявлен крадец. Нахълтахме в дома на жената. Тук някакви византийци са правят на газари. Типични столични дупета. Ма типичните. Аре те офане. Ето май може да го взема. Ще ми кажеш ли какво стана с дървозем? В Чернолес има пристан, сега твоите кораби могат да пътуват до там. Така, поздрави, искаш ли да видиш какво продавам? Разбира се, покажи ми. Още винце. То май си ми трябваше в последствие, ама сега живим. Колко неучтив съм да не му кажа на човек какво се случва в Чернолис. Съвсем скоро ще пристигне кораб натоварен с някакви прости. Та поздрави, твоето смело лице те издава, ти си местен. Имаш право. Опа, хуцнах. Очевидно е, че идваш от чужда страна. Това означава, че нашата слава определено е широко разпространена. Грешиш, земята ти е обвита в мистерия, а другите земи получават много малко вести от тук. Наистина знам много малко за твоя народ, но това е така, защото съм византийски историк, който работи върху труда на живота си, история на нациите в света. Значи имаш някаква цел тук. Имам нужда от помощ. Във военния лагер се намира
безценен материал и извор на знания за историята на Дървозем. Става въпрос за едни хроники, които съдържат информация за всички военни походи, тактически посоки и всякакви други любопитни неща. Смятам, че имам правото да взема въпросните хроники от ръцете на тези варвари. Значи се търси някой, който се вмъкне в лагера и донесе тези хроники. Така, така е, но уви, аз не мога да се справя сам с тази задача. Но ще възнаградиш те друго, ако ми направиш тази услуга. Може да разчиташ на мен. Време е арбалетните стрели да почне да ги носи и Учеслав. Така, да видим сега теб какво там мъчи, моето момче. Иначе селцето е добре организирано, между другото. Мога да излезе, че няма място, се огледам. Поздрави, радвам се да се видим от човек от своя род тук, в търговски лагер. Дори владетелят на Дървозем уважава византийската мощ и богатство. За мен е удоволствие да запознаеш човек от твоя род. Търся човек на име Константин, биш командир на византийския лагер. Познавам всички хора в търговски лагер и мога да кажа, че сигурно, че този твой Константин не живее тук. Освен това, не е възможно да е жив в момента, би трябвало да е поне на 100 години. Тогава, добре, тогава ще го потърся на някой друг остров. Що се отнася до годините му, животът му е удължен заради един от предметите, които търся и който се намира в него самия. Теофил. Пеещи така, ах ти отново. Ох, извини ме, сгрешил съм. Добре, дошъл в моя магазин. Тук може да си купиш каквото исках да кажа. Какво исках да кажа? А, да. Ти сигурно трябва да търгуваш с мен. Да, пеещи предмети, разбира се. Пеещи предмети, за какво говориш виждам ти за първи път? Извини ме, може би съм прекалил с алкохол. Наистина владетелят забранява на всички търговци да продават пеещи предмети. В противен случай ги очаква смърт. Не изглеждаш пиян. Аз не се страхувам от забраните на владетеля. Кажи ми какъв е проблемът и ще се опитам да ти помогна. Уморих се, страхувам и всяка помощ ще ми бъде от полза. Продах тайно пещи предмети, те ми носиха най-много пари, именно заради забраната. С тях ме снабдяваше един маг, който живее наблизо. Но някакъв мошенник разбрал за това и предал на мага на владетеля. И следващия път, когато отида да взема още пещи предмети, гътта ме повика от храстите. Той ме заведе до светилището по един заобиколен път и ми показа трупа на мага и група войни, които чакат засада. Този мошенник ме заплаши, че има с политическата съдба и сега плечкосва магазина ми съвсем хладнокръвно. Продължай. Бих понесъл кражбата на стоката и парите ми, но последния път мошенника поиска и дъщеря ми. Майка му. Разбира се, аз го изгониха, той ме заплаши, че ще ме предаде на войните на владетеля. Именно за това се оплаших толкова много, когато влезе ти. В Дървозем няма място за подобна змия. Кажи ми името му и къде живее. Каза се Хрофт и живее на запад от палисадата на морски лагер. Аз сега ще му обясня аз на него. Това мизерник, дето беше баякичък. Местните не могат да понасят неговото семейство. И поради тази причина той живее сам с двамата си сина. Синовете ще бранят баща си, сигурно не желая да убивам невинни хора, глупости. Няма да убивам синовете, ако те не се намесят в битката. В най-лошия случай ще се справя и с тримата. Ако спасиш мен и дъщеря ми, ще съм ти задължен за винаги. Благодаря, очаквай добри новини от мен. Да, ама аз мога да взема труда на Хипократ от тук. Един свитък. Достатъчно квестове. Много доволно даже бих казал.
така, имам работа за теб. Чува се, какво си изковал. Черните мечове. Най-добрите оръжия след разбира се меча на героя, който просто е изключително, изключително оръжие. Невероятна изработка. Така. Да видим това дали ми вдига нещо. Обаяние 68, сила 84. Съни. О, виното ми вдига страшно много. Понеже имам две пи на едното. Значи, само това е излишно тук. Така. Мога да... Трябва да вдигна Хелга всъщност, за да я вдигна още магиосничеството. Оптимално много трябва да го вдигна. А тук има един щит с 42 сила изискване. И той отива директно в... много повече броня с по-малко ще ти. Много добре. Ти е директно в Теодора. А щита на Теодора с сила 28. Изискване. Никъде няма да иди, защото никой не му трябва щит. И директно си отива в магазина. Само дето го взех. Нищо. Бих искал да купя нещо. Винаги е някакви еликсири обаче.